Hey Jude е най-дългото бавно парче на света. И ако за това време не можеш да свалиш една жена, си най-смотания мъж в Вселената. Гоустин. 6 В клас. Най-дългото парче, което пускахме, траеше точно толкова. 7:09. 7 минути и 9 секунди. С ръце наелектризирани от мохера на пуловера й. 7 минути и 9 секунди за най-бляскавата история. 7 минути и 9 секунди. Святът ти се завие. И вие, и все пак, вие се въртите. И все пак, тя се върти около теб. И все пак се върти 7 минути и 9 секунди. Никога след това, никога повече и изобщо никога, но тогава не знаеш, няма да бъдеш толкова дълго влюбен в една жена.